Не си отивай, чуваш ли? Не тръгвай. Не ме оставяй само във вечерта. Ни себе си, ни мене не залъгвай, че ще ни срещне някога света. Светът е свят и колкото да любим и колкото да плачем и скърбим, като деца в гора ще се изгубим, щом за ръце с теб не се държим. Ще викам аз и ти ще се обръщаш. Ще стига ли до тебе моят глас? Ще викаш ти, гласът ти ще се връща и може би не ще го чуя аз. И дните си така ще доживеем във викане, в зов. Ела, моля те, ела. Ще оглушеем, да, и ще онемеем. Ще се превърнем в глухонеми викала. Ще бъдем статуи, които една към друга вечно се зоват, но нямат глас, но нямат слух в ушите и нямат сили да се приближат, че пътища, които се пресичат, когато някога се разделят, като ранени змии криволичат, но никога от тях не става път. Не си отивай. Чуваш ли? Не тръгвай.